Здравей, здравей! Радвам се, че си отделил време за себе си и искаш да научиш нещо ново. В това видео ще ти покажа кои са основите на професията брокер на недвижими имоти, за кого е подходяща тя и възможно ли е да изкарваш над 3000 евро на месец в София в рамките на 5-6 месеца, дори да нямаш никакъв опит до момента. За кого е подходящо това видео? Ако си мъж или жена между 20 и 45 години, с основна работа на твърда заплата, но не харесваш средата, в която работиш в момента, или пък тепърва искаш да се развиваш в нещо амбициозно, нещо, в което нямаш таван на доходите и не искаш да разчиташ на фиксирана заплата. Нека да видим за кого не е подходящо обаче. Ако искаш сигурна работа с фиксирана заплата, не обичаш да комуникираш с хора или пък ненавиждаш брокерите, това видео не е за теб, така че няма да ти е полезно и по-добре го пропусни. Но след като го гледаш, предполагам, че си от първите. Нека видим къде всъщност идва проблема при повечето хора. Може би имаш притеснение, че ако започнеш нещо ново, нещо в което нямаш фиксирана заплата, няма да се справиш и няма да имаш пари. Или пък не знаеш откъде да започнеш, за да изкарваш пари като брокер. Ако е така, напълно те разбирам и бъди спокоен, защото аз бях на твоето място. Точно преди 12 години аз се чувствах по същия начин. Чувствах се неуверен, объркан, работих различни работи, само и само да изкарам повече пари, но все не намирах мястото си. И в крайна сметка взех решение да стана брокер, но тогава нямаше много информация в интернет и попаднах на агенция, която работи с наистина лоши практики и много бързо се сблъсках с реалността. Това е моя снимка от преди много години, на която съм усмихнат, но вътрешно изобщо не ми е смешно. Но пък имах амбиция да се развивам и да изкарвам повече пари. Исках да бъда свободен. Вече имам 12 години опит, имам стотици успешни сделки зад гърба си, имам прекрасно семейство, в социалните мрежи ме следват над 15 000 човека и имам собствена агенция, която се казва Radar Homes. Правя обучение на екипа си и на брокерите в екипа си, защото вярвам в качеството на професията и качеството на работата. След толкова години вече имам ясна изградена структура и план за работа, които предавам на екипа си. Обучил съм десетки брокери, които изкарват стотици хиляди левове. Но нека да видим всъщност какво е брокера първо. Брокерът е посредник и медиатор между купувач и продавач. Брокера координира процеса по сделката и брокера помага да вземат решения хората. Предпазват от измами и най-важното е, че брокера вижда рисковете предварително и ги елиминира преди изобщо да са станали проблем. Как изкарваме пари и на кого помага брокера? Брокерите решават жилищен проблем, свързан с лична нужда. Това значи, когато хората искат да си купят имот, в който да живеят, ние им помагаме с намирането на имот и с вземането на решения. Ние помагаме на инвеститорите да управляват парите си, да генерират печалба. Помагаме и на продавачи да продадат имота си и също така на строители да рекламират и маркетират сградите си и продаваме апартаментите в тях. И как точно печелим от целия процес? Например, ако вземем, че един апартамент струва 200 000, нашата комисионна е 3%, която е 6000 евро. Брокерът получава 40% от 6000 евро, което са 2400 евро лична комисионна. Смятам, че е много добре за една сделка. И нека да видим голямата картинка и възможностите в България. В България в момента работят около 25 000 души в този сектор и има около 3600-700 компании, които оперират на нашия пазар. Точно както има хиляди зъболекари, хиляди адвокати, хиляди инженери и ти го споделям това нещо, за да ти покажа, че реално в България има бизнес в сферата и ако се чудиш дали има пазар за теб, то това е отговора. А това е Красен, който се чувстваше по абсолютно същия начин в началото. Притесняваше се дали ще има бизнес за него в сферата, дали ще се справи, дали ще има сделки. И въпреки това, той напусна добре платената си корпоративна работа, за да се развива в сферата, присъединявайки се към екипа ми
и за последните 2 години се развива супер успешно. На първата снимка може да ни видиш, това е първата седмица от неговото обучение, а втората снимка е след 2 години на едно от най-големите събития за брокери в България. Краси не искаше да има фиксирана заплата и да има таван на доходите си, защото знаеше, че може да постигне нещо много повече от това. След обучението и благодарение на системата на работа, Краси направи първата си сделка още във втория месец, като изкара малко над 5400 лична комисионна само от една сделка. Преди да започне обаче, той имаше две възможности. Имаше възможност да започне сам, да мине курсове за брокер, да учи в УНСС 4 години в катедра недвижима собственост, да даде 1000 евро за семестри, курсове и да се лута и да се учи с години, без да има ясна система за работа и дисциплина. Той имаше и втора опция. Втората опция беше да започне с ментор, с лидер в сферата, с подкрепящ екип и екип, който да бъде до него през цялото време. Ментор, който да му предаде ясна структура, обучение и да го научи как точно да прави максимално много сделки, показвайки му целият процес. Сам се досещаш, Краси, коя опция избра. Тук искам да ти кажа, че това видео не е направено за да ти продам някакъв курс накрая, а за да ти покажа какви са възможностите на професията и да ти покажа голямата картинка. А относно обучението ми, то е напълно безплатно за хората, които влизат в екипа ми. И ако ти искаш да се развиваш в сферата на недвижимите имоти и в екипа на Radar Homes, в момента имаме отворени позиции за хора точно като теб. Така че попълни формата отдолу и аз ще се свържа с теб. Очаквам те!